Здравейте, хора, днес аз, Васето, Готика и Монстъра играхме на криница. И вярвайте ми, това се получи една от най-интересните криници. Имаше много добри моменти, така че не забравяйте да изгледате клипа до край. И също искам да ви напомня за супер якото раздаване на всякаква периферия. Ще има клавиатури, мишки, слушалки, всичко. Като единственото нещо, което трябва да направите е да си изтеглите Dice Dreams с линкът най-горе в описанието. Така че просто отидете в описанието, цъкнете линка и му го и като пин от коментар. Изтеглете си играта и участвате за гивауея. Та е, пак ще ви кажа, отидете линка горе в описанието. А сега продължавайте напред с клипа. 3, 2, 1, старт. Давайте. Леле, най-лесното намиране започна. Какво? Между другото, наистина си мисля, че е паркирал. Вижте колко хубав ден е днес. Изобщо не вали дъжд. Дъждовно, с фокусове. Честно, това ще ми бъде най-лесната криница до сега. Мале, надявам се, мале, много се надявам! Какво? Чайте малко. Айде, let's go! Първи път! Знаеш, те размах. Защо така, монстре? Това е доста... Много искам просто да имаш пак 15 опита на криница. Забавно ми е да ги гледам. Искам и аз да нямам 15 опита на криница. Добре, аз нямам никаква идея какво да правя, защо тази кола не върви напред. Аз... Абе, това не трябва да стане зелено скоро време. Тук какво е станало? Къде е тук, бе? Фокс! Слизай веднага и ничето застрелвам. Ще сляза? Аз нямам думи, как ме видя, бе? И защо? Искам да ти кажа нещо, стоя на този светофар. Още е червено. Още е червено, видя ли, че още е червено? Тук стоя. Да, защото тук стоя една минута. Няма как да не спазвам. 2 минути и 28 секунди. Лестър. Лестър на църквата е точно. Това защо не завива, бе? Така. То сега се гръмне центъра. Няма, няма да се гърмя. Така. Господине, отбийте вдясно! Готю сме. Не карам да отбиме, спокойно. Тя виж каква е потрошена. Тя да го трона. Брат, писам до тия чингета. Не мога да вземе завоя, пак е на същия светофар. Разкарайте се! Разкарай се! Леле! Аз нямам. И защо? Изглежи пистолет съм, Фокс. Късмет за теб. Да, да, окей, окей. Убиме. Къде е то? Е, тук е справо ли стреля, той, който стреля е Фокса. Ей! Добре. Гърмиш ли са? Гърмим те тебе! Къде си? Ще го убя? Фокса ме за балбука. Аз имам въпрос. Два въпроса имам. Първо, защо светофара беше червен 2 минути? Защото когато е повече от 10 секунди, просто тръгваш и не го чакаш. Искам да кажа, че още е червено. Тома, не ви трябва готвил. 3, 2, 1, старт. Давайте газ, спускай таймера. Ти беше ли се бронирал? Ти ми напомни. Наистина ти трябва, Фокс. Да. На него му трябва 2 бронежилетки, според мен. На него му трябва да му дадем танк. Къде сте бе сега? Добре, ще ти кажа аз къде съм, на спирката трамвайна. Това е доста гадно място, знаеш ли? Не стой там. Аз ще отида на релсите, влаковите, някой да отиде на Лестър. Може ли аз да съм на Лестър? Да. Можеш да си на Лестър. Тук какво се е случило? Чакай, аз си взех кола. Аз си взех кола! Така. Знаете ли какво днес е доста хубав ден вече? Вече няма дъжд. Да. Така че днес е моят ден, само да ви кажа. И от деня само да те предупредя, че остават в игрово време, мисля, че 3 минути. Мъкни. Е, той от сега толкова смилия път. Каква хубава нощ? Нещо исках да ми намекнеш ли? Фокус, на тебе не ти трябва да ти намеква никой нищо. Ще бях един от тях. Моля ти се, не се връщай. Представете си да вземе бавната кола. Представете си да... Няма да се така. Аз ли? Най-бавната кола. Жал ми е за тебе, наистина. Къде? На мен ми е жал. Мамка. Къде? Монстър е! Не, аз виждам го. Не съм го намерил, такава бабичка не съм виждал никога. Какво е това? Какво? Ще видиш. Това е тази баба! Как се не си виждал, между другото, мисля, че минах едната минута живот. Не, такава баба не съм. 2 си минал даже, не мога да повярвам. 2 минути живот минах. Това е нечувано до сега. Това е, защото никой не те е видял. На записа, като ти го правя, после искам да ми кажеш дали си виждал някога такава. Ео, може да се простреля в топките. Фокс, радвам се, че си призна. Така. Как така? Доста хубав ден. Е, как така? Не мога да го нацеля, аз съм при вас супер много. До сега видях само един. Се тук са Фокса. До сега видях само един. Така че не знам. Фокс!
Чакай, това мисля, че е Фоксън с болера. Какво искаш с мен? Какво става, какво правиш? Не съм аз. Не, отговори ми, отговори ми, отговори ми. Да не е спина на паркинга. Синото е на синото, а кое е на синото? Не, то, не, то, не, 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 така, не съм там. Аз съм това, аз съм това. Добре, аз искам да измисля нещо различно. Мисля, мисля да отида някъде. В талана да знам, че си. Мисля да отида някъде. Няма на никъде да срям, ще се щупа стъклото така. Така. Пам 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 пам. Значи това си ти. Къде той? То се скъпа някакъв поп, това съм сигурен. То ни свирно. Е, то се сети, че трябва да кампалечи в началото. Ще се пробвам. Ще се пробвам да заобиколя отново. Ето тук. Чакай, на това се твар той ли? Отиде да проверя да не си плаща горилото. Добре, това беше някой от тях. Не! Не! Да, не да молец се кажи ми, че нямаме последа. Молец се кажи ми, че нямаме последа. Да, гангстери ме пуцат. Молец се кажи ми, че нямаме последа. Добре. Боска е колите. Шо? Така, продължаваме напред. Молец се. Е, как ти връзва да оле! Не видиш пред тебе? Не, този беля! Този беля! Оле, мале! Не, аз ако побиля, разбера моментално. Не, момчета, аз не съм виждал никой от началото на играта, не съм. Фокс. Не мога ми кажеш, че си тоя болер наистина. Аз съм. Как позна? Не мога. Това наистина ли е бот? А, какво не, се случи? Това пак беше някой от тях! Това пак беше някой от тях! Фокс, били... Добре, мога да казвам. Не, да няма да питам въпроси. Няма да питам въпроси. Така. Добре, добре. Аз знам вътре. Зеленото не е той. Влизам вярвах, в паркинга. Вярвах, че той е въм. Не знам да ударих колата. Това наистина е Фокса. Не мога повярвам. Какво прави Фокса? Фокса някъде се кемпирал. Аз ти се измъкнах и то доста. Не, съм те виждал и един път. Добре, аз ще ви кажа, видях до сега няколко пъти само една и съща бяла кола. Ау. Къде се въртиш, готио? А, това има е тук до метеорита или каквото се бъде там? А, ясно къде е. Добре, затова не го намирам. Кликловър, okay. Да, за малко да се объркам. Монстре, коя е зоната? Около пилето, около пилето. Кво? KFC-то, някъде там трябва да се намира. Не виждам никой. Виждаш мой човек, знам, че ме виждаш. Аз те виждам как ти можеш. Аз знам, че не те виждам. Аз просто търся кола, която не си е пуснала стопа. Защо? Така. Защо не си е пуснала стопа? Не си издавам тайните. Е, монстре, вау, е бати тайните, то не ги знаеме, нали? Да, не знае, очевидно не ги знаеш, он пита. Еми... Какво? Бата, аз виждам само жени, разбираш ли? 6-7, 8-9, какво става тук, наистина няма да... Всичко е жилето. Така, аз нямам думи, добре. Вързиме да се върна, за този да го проверя. Оп, така, продължаваме насам, аз се слезах от паркинга, само исках да ги проверя. Не, кампиш на паркинга, нали? Аз и паркинг никога. Так, чувам... не минавам покрай него! Когато ти кажи ми какво трябва да чувам и ще си помисля дали го чувам. Фокс, намери го, намери го, намери го, сива кола като моята на... на това, на автомивката. Та, на лошо, чека твоето. Оле, нямам думи! Коя от тези коли беше ти? Сивата. Къде отива, къде отива, къде отива. Имам думи. На синия мол се заби. Така. Не, някой от вас ме заби. Център, център, център. Залях доста дълго време, доволен съм. Всичко е точно. Той вече се брои за мъртъв, смятай. На църквата. Вика, оцелях. Пред църквата минава така. На паркинга. Добре. Отиваме към синия мол. 6 минути не мога да повярвам, монстър леко стоп. Как прозвучава? Не внимавам с мотористи, те трябва да внимават с мен. Оле, защо и ти си с тази кола, бе? Всички сме. Обаче, Фокс, знаеш кое е най-тесто? Само ти не мога караш. Да, така okay, е толкова много мило. KFC-то, пожарната. Okay. Паркинга големия. Брат. Не бе, Фокс, не бе, не бе. Фокс се предсака. Не съм. Чекай, куките, не го ли гонят? Удиво! А, и ти ли дойде, бе? Ей. Така. Май трябва да дам куките, аз съм много изгубен. Искам да го... Посла, ще дойде влака. На трамвайните ще излезе? Не. Така. Обърна. Добре. О, добре, пак сме за цели. Аз искам да го пресвещам на целия, ама... На... Защо полицията ме подгони? Дари се във влака. Защо полицията ме подгони? Във влака? О, блъсна гангстерите! Отивай, на трамвай отивай. Така... Не, не, не... Завъртам го, не успях. Център! Бензинота, такова автомивка. А, ай, къде, да. Добре, Василе, ти говори, да не се надвикваме. Добре, вървиме право напред. Завива надясно. Църква. Опа, още зад Франклин. Опитва се да прави моите мизери. Твоите мизери, не? Няма такова нещо. Фокс, ей, оле, пушко, мале, пушко, как се пробва? Как се пробва? Разкарай се. На синя мол. Син, син. Вече три пъти не мога. Евро, монстра. Не, аз опитах това на прав степ. Хварат, хварат, бъстет. Не, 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 не. Бъстет. Не, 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 не.
кукли, малец на кукли. Монстра го убиха куките, па, бе. Гров. О, не. Така. Чайте. Дайте, че тъпите куки само. Гледам как искам да пусти. Добре. Разкарай се, бе, защо още си тук? Имам голям паркинг. Добре. Продължай да говориш. Завикам влакови. Нещо се спя. Не я знам какво направи. Върти се тук около едни сгради. Абе, такова... чистачки, де чисто там. Да, на трамвая. Ето го, не бе! Леле! Леле, мале! Пет пъти най-после успя да го... Бензиностанция, горната бензиностанция. Църква. Паркинга. Така. Не да го чу, леле! За малко да познае. Аз така ще дебна се... Накъде? Зад синя му минава. И не можа да го оцеля. На Гроу Стрит излезе. Така. Натик! Гроу Стрит ще отиде на Гроу Стрит. Ще слезе пеша. Дали бе? Записа в Гроу Стрит. Ей, Фокса ще направя на... Леле! Не! Къде? Чакай. Уби ме. Къде? Виждам му колата. Някъде тук из къщите. Да. Така, оставаме тук. Не мисля, че ще ме намерят тук. Добре. О, оле мале, аз нямам думи. Така. 100% е някъде по... Кой е това? Тайн агент. Някъде тук е. Да, някъде тук е. Какво става, момчета? Вие как го изгубихте? Аз убих вас ето. А така, аз убихте. Кой е с колата? Аз съм без колата. Кой ме стреля от колата? А гангстера... Гангстерите откраднаха колата на Фокса и почнаха да пукат. Браво. Така. Кои са двамата с балерите? Тръгваме от тук. Кой е с балера? Аз съм със Сивия. Тръгваме от тук. Взимам тази кола. Един караше за теб. Гангстерите бяха демотнати тъкъща към неживи. Иха, Фокса 10 минути. Уау! Оле, това верно вече е нечувано. Фокс, мисля, че е време да се качваш на влака, защото няма да оцелеш следващия път. Защо? Гледай го. Пак ти ли си? Това готиха не, но извиняй. Видях, че човек е си... Не! Всеки път... Не ме убивай! Всеки път бе някакъв колай, май страх. Не толкова. Защо ме стреляш? Да стреля, бе, аз питах това си. Защо ме стреляш, това не е ли Фокса? Бе, това е Фокса, нека ме стреля, бе! Готи, ти ме обърка! Какво стана? Аз леко излязох от зоната, няма значение. На влаковите не ми загубих го, защото мисля, че аз леко излязох от зоната. Мале, сега ще върна. Само спреме гони полиция. Добре. Оле! Какво стана току-що? Аз мислих, че монстъра разбра, че съм аз. Човек, аз май точно съм се разминал с NPC, което помислих, че това е... Да, и Готика ме обърка и ми излага, че не е Фокса. Аз нямам думи. Готика те спаси много добре, Фокса. Да, знам, ама аз помислих, че като започнах да... Аз помислих, че Готика ми се ядоса, че го блъснах и затова почна да ме стреля. Така ли? Ама аз подминавам едно NPC и викам това ти ли си, защото така бяга от стари с спринт. Всяка репсата ме вижда. Еми, загубихме го тук на релсите. Аз нямам думи. Беше с кафяви дрехи. Оле. Мале. Така. Усещаш ли път така, как се тича по буските ти? Усещам я. Аз не знам Фокса как избяга. Това е скандално. И аз не знам аз как избягах. Няма да лъжа. Оле, мале. Така, аз не мога да повярвам. Продължаваме да го търсим сега тук. Къде? Да, еми не знам дали тук. Някъде трябва. Колко минути съм? В момента 13. Не може съм бил аз, бе. Той през това време стреляше. Колко? Васе, колко минути направих? 13. Абе, човек, 13, стреляше ме, той си призна. Да, аз го стрелях. И не успех да го убил. Аз много обаче бах ти късмета, човек. Точно като се разминавам с NPC, питам това ти ли си тия къде. Да, точно. Аз викам, а, ти се разминава с мене. Защото нямам кеш и не ми даде да взема жената. Не, бати, бедния бате. Не приема ли револют поне? Не. Не дава банкова сметка. Трябва да се концентрираме, къде е това? Не. Фокс, къде си? Фокс, това ще му е. Искам да ми кажеш какво виждаш. И аз трябва да си един флер на гърна нагоре за всеки случай. Айде, наистина, не сме го правили никога, Фокс. Не. Точно аз ли? Изстрелете вие по един флер. Не. Но задължително да си избираш един от флерите.
Добре, ама се махате от място на флеерите. Виждаш ли го това, виждаш ли го това? Окси, стрелвам флеера. Ако видя някой... То ме повози. Ако видя някой флеер, ще отида. Значи моя флеер не виждаш, така ли? Изстрелвам флеера и сега. Смятай. Значи Окс, флеер има, отивай към флеера, веднага. Оф, защо не можеш да изстрелвам? Нека всеки да изстрелвам флеер. Да бе, ето, изстрелвам флеер. Ма ние вече изстреляхме няколко. Аз не ги виждам. Васето не е стрелал. Аз нямам да стрелям. Васето ще стреляме. Това се кара точно наобратно от флеерите. Много е тъмно, не виждам нищо. И аз не виждам никакви флеери, смятай. Са някакви слаби такива. Не, аз не гледам за флеери, аз говоря в колите, не ги виждам хора. Спри да ме стреляш, бе, велосипедист! Аз нямам думи. Аз между другото не съм виждал никой доста време. Имаше катастрофа малко. То се чувам казваш. Кемпирал някъде. Не кам. Изобщо. Значи другите не търсят. Бате, само жени бе, само жени бе. Чу отгоре на паркинга и кучета. Това беше някой от тях, не знам кой. Фокс, Фокс, да. Кажи какво виждаш, малък Фокс. Ами, едни доста красиви, хубави сгради. О, намерих задълстване, значи Фокс е там. Да, така е. О, виж и колата, която идва отзад. Така, сега ще прегледаме всички един по един. Той трябва да бяга, се пара наведнага. Леле, ти нареди си да си спабавното е. На влаквите релси. Не, аз се тръгвам без влак! Не ме интересува! Между другото, аз погледнах, дори не те видях. Ама, коя посока? Вече сме извън зоната. Посока, аз мислих, между другото, където ти се измъкна. Където съм аз, винаги колата, винаги просто не тръгва. Вече извън зоната. Аз се тръгвам. Чао. Ако излязах от града, го смятам за спечелено. Е, ние не мога да те намерим. Така. Не бе, той вече е извън зоната, той е там където убихме. Където те снайпа. Добре. Продължавам напред, не ме интересува. Разкарай се! По мап по рел сте движи. Оле. Убивам го. Слиза, слиза, слиза. Добре! Това, ти не си чувал за правила, знаеш ли тая работа? Какво? Какво си правилата? Аз нямам думи. О, не, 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 не! Ще застрелям, ще шугувам, ще пробай се! Чупай колата, брат. Къде е Фокса? Гърме му колата, няма му спукам, му темаш му на... А че аз не мога да те стрелям, когато си в колата? Дори когато съм гонен... Ти ми спука гума току-що, аз нямам думи. Към гумите. Аз да му спукам главата. Да, нямам думи. Добре, продължавам. Леле, спри да ми пукаш гумите! Спука две! Спука три! Спуках му трите гуми! Не можа да стрелям през режим. Добре, вие сте, вие сте. Продължавам, аз съм трамвай. Има една гума човека. Разкарай се! Разкарай се! Разкарай се, бе! Разкарай се, бе! Дай порелсте, карай порелсте просто! Не, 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 не! Разкарай се! А, има жилетка! Има жилетка жената! Василе, ти нямаш право да говориш за жилетки. Така, така. А, отива в водата да е по-тъмен. В канализацията ли падна? Да. Не! Нямам думи! Добре, оцелях, колко минути оцелях? 18. Това е победа, това е... Слушай! Значи, прострелях го сигурно 30 пъти в коляното, за да умре. Аз презаредих, още една жилетка. О, нямам думи.